Министърът на икономиката и енергетиката Петър Димитров участва в представянето на важен етап от изграждането на ТЕЦ Марица изток 1. Проектът е осъществен от американската компания AES. Той подчерта важната роля на централата. По план тя трябва да заработи през 2009 година и ще е най-екологичната на Балканите. На този етап обаче има забавене със 7 месеца, които инвеститорът обеща да компенсира. Дълго време се бави и търгът за избор на инвеститор на бъдещата четвърта централа в комплекса Марица изток. Петър Димитров посочи причините. Искаме който и да реализира този проект, той да има технологически възможности, да събира въглероден двуокис и да го съхранява. Едно технологично решение, което не е типично и за Европейския съюз. И водим паралелни разговори с Европейската комисия. Има 12 проекта се проектира да реализира комисията в целия Европейския съюз. Ние искаме един от тях да бъде в България. Така че причината не е заради този или онзи в България. Търсим решение, така че действително да бъде чисто тук. ТЕЦ AES Марица изток 1 ще произвежда годишно по 4 милиарда и 700 милиона киловатт-часа електроенергия и ще затвърди позициите на България като енергиен лидер на Балканите. Инвестицията в централата е за над 1 милиард и 300 милиона евро.